Вдигни темпото, увеличи печалбите. Темпобет. Жуниор Мораес, прекрасен пробив, малко не достигна на бразилския напад, или недоволство това, че не оцели вратата, или отново болки в коляното. Като двамата са юноши на червените. Ето още веднъж положението от друга гледна точка. Мораес се опита да преодолее Емил Петров. Радослав Димитров спечели много терен. Романов сваля топката за Златинов. Хубава комбинация там и какъв пропуск за Славия. Чудесна още от самото и начало пробива на Радо Димитров. Утре изглеждаше, че испанец има проблем от здравословен характер. Сега обаче Славия отново атакува и това е бомбен удар, който се удря в градата, излиза в аут. Първи чудесен шанс за Славия при точен удар вече към вратата. Макар статистически ударите в градата да се водят за неточни, виждате как топката удари градата. ЦСКА атакува. Хубаво центриране, сега възможност за отбора на Стойчо Младенов и какъв пропуск. Невероятно, Тодор Янчев се озова на чиста позиция. Може да се сърди единствено и само на себе си капитана на ЦСКА. Виждаме равностойна игра, а сега отново Емил Петров излиза за да лови топката. След това чудесна намеса и на Живко Желев до Жуниор Мораес. Гледаме отново паса на Коста Янев. Чудесно подаване на Янев. Емил Петров изби топката в Филипов и тя се върна до крака на Жуниор Мораес. И точно когато той се обмисляше как да стреля, притича Живко Желев, за да изчисти топката. Ето какъв мал шанс за Филип Филипов да застане точно там, където бе избита хубавата атака. Сега пък червените трябва да се връщат бързо назад, защото Петър Димитров на хубав наказателното поле. Чудесна работа на Петър Димитров. Удар на Димитров и спасяване на Мболи. Ето, че второто по време започва с тази енергия сивно и това даде шанс и на Славия да отговори с хубава контра. Малко спорно дали Пепи Димитров не си спря тук с ръка. Стойчо Младенов изцяло тактическа. Антонио Томас бе заменен рано в матча. Но остава в половината на Славия, защото атаката за неговия отбор продължава. Хубаво подаване, възможност за центриране. Добре извадена топката назад и това е гол. ЦСКА повежда с 1-0 в 50-та минута. Станислав Костов, който се появи като смяна, бележи много важно попадение за своя отбор. Радост за феновете на ЦСКА. 1-0 за гостите. Стойчо Младенов и Анатолий Нанков също могат да се усмихнат. Емил Петров, който виждате в момента, нямаше какво да направи. Прекрасно проведена атака на ЦСКА. Гол, вижте още веднъж Бандолски, който лежа дълго време, се изправи, върна се назад. Това пообърка малко отбраната, която позволи на Мораес да се включи от дясно, да напредне, да върне топката назад. Ето го бразилеца. Удара на Станислав Костов беше от доста висока класа, без много да му мисли. Задържа топката, комбинира с Галчев. Сега Галчев между двама успява да се измъкне, стреля остро и силно, но Емил Петров спасява. Силен мач на вратаря на Славия до тук. Тази топка не бе особено удобна, виждате траекторията и начина, по който тя промени посоката и полувисоко не особено опасно центриране. Каква грешка обаче в отбрана. Емил Петров се сблъска там с Станислав Костов. Така подскочи. Гледаме още веднъж как заспа отбраната. Живко Желев увисна. Станислав Костов игра с топката, след което се сблъска с Емил Петров и нямаше как дори да... Когато получи подаване, т.е. гръб към вратата. Сега какъв удар от дистанция и топката се отбива в страничната града. Това беше отличен шанс към Емил Петров. Удобен момент да видим още веднъж хубавия шут на Жуниор Мораес. Много добре намери топката. Може сега за контрадействие на ЦСКА. Мораес влиза към центъра. Отново ще стреляме Жуниор Мораес този път в средата на вратата, където е Емил Петров. На Жуниор Мораес. Дали ще се стигне до гол в тази ситуация, вече беше затворен футболиста на ЦСКА и отправи неточен изстрел. Ядосва се Жуниор Мораес. Това е факт. ЦСКА записа седми пореден матч без да допусне гол. 7 поредни двубоя, в които ЦСКА печели със суха мрежа. И ето, че червените отново са на 6 точки пред втория в класирането на Виктория футболно първенство. В случая това е Лудогорец, а победното попадение днес бе дело на Станислав Костов, който в 50-та минута се разписа и донесе нови 3 точки, както го направи в Севлиево. Много важен матч за ЦСКА.